Диагнозата МС повдига въпроси относно семейното планиране. Добре е това да се обсъди с лекуващия ви лекар. Хората с МС могат да създават семейство, също както и хората, които не са заболели от МС. Шансът за унаследяване на МС е малък. Когато единият родител има МС, 98% от децата няма да развият заболяването. Когато и двамата родители имат МС, приблизително 65 до 80% от децата няма да развият МС. Ако обмисляте осиновяване, добре е да знаете, че няма диагноза, която да ви спре. Но вашето здравословно състояние може да бъде взето предвид. Няма доказателства, че МС влияе на плодовитостта при мъжете и жените. Ако с партньора ви няма да създавате семейство, използвайте контрацепция. Някои терапии за МС може да повлияят плодовитостта. Ако имате притеснения или въпроси, обсъдете това с вашия лекар. Ако вие или вашият партньор имате проблеми с забременяването, обмислете следните варианти: инвитро оплождане, вътрематочно оплождане или донорство на яйцеклетки и семенна течност. МС може да повлияе върху сексуалните ви отношения и нагласа. Това е напълно нормално и има неща, които могат да помогнат. Може да усетите намалено или липса на сексуално желание, изтръпване, болка или чувствителност, вагинална сухота, затруднена ерекция и еякулация. Може да усетите умора, мускулни спазми, загуба на контрол върху пикочния мехур и червата, трудно достигане на оргазъм. Има начини, с които може да си помогнете. Ако се притеснявате от изпускане по време на секс, отидете до тоалетна преди половия акт. Ако изпитвате вагинална сухота, използвайте лубрикант. Има медикаменти, които помагат за по-лесно постигане и задържане на ерекцията. Някои хора с МС може да се чувстват по-малко атрактивни и неуверени след диагнозата. Следните 3 стъпки могат да ви помогнат. Обсъждайте сексуалните ви нужди и предпочитания с партньора си. Обсъдете ги с лекуващия лекар или медицинска сестра. Много сексуални проблеми могат да бъдат преодоляни с подходяща терапия. Той може да ви назначи консултация с специалисти, които да помогнат. Когато планирате зачеване, изключително важно за жените е МС да се постави под контрол. Това трябва да стане поне 1 година преди зачеването. Жени с овладяна МС преди забременяване имат по-малък шанс от пристъпи след раждането. За мъжете е най-добре да говорят с лекаря си как да се подготвят преди опита за дете. Някои терапии могат да причинят увреда на плода, докато други са по-безопасни. Това важи и за мъжете, и за жените. При жени лечението по време на зачеване и бременност може да повлияе развитието на плода. Лекуващият лекар ще прецени дали да спре лечението ви. При спиране може да се наложи период на очистване. Това е времето от момента на спирането до момента, в който е безопасно да заченете. МС не влияе директно върху шансовете ви за забременяване, но симптомите ви могат. Почти половината от всички бременности са непланирани. Ако и при вас положението е такова, обсъдете го с партньора си. Съобщете бързо и на лекуващия лекар, за да планирате възможно най-добре. Въпроси ще имате също и ако имате МС, но партньорката ви е бременна. Обикновено жените с МС не изискват специални грижи по време на бременността. Бременността не ускорява прогресията на МС и дори може да има положителен ефект, като намали броя на пристъпите. Ако смятате, че получавате пристъп по време на бременност, незабавно се свържете с вашия лекуващ лекар. Счита се, че пристъп по време на бременност не засяга плода. Както при всяка бременност, жените с МС се изморяват по-често, изпитват проблеми с ходенето до тоалетна, имат проблеми с равновесието. Тези усещания се засилват, ако вече изпитвате умора поради МС. Упражнения с разтягане могат да ви помогнат с баланса и издръжливостта, докато медитацията с отпускането и премахването на стреса. МС не променя шансовете за нормално износване на плода. Ако вашата партньорка е бременна, това, че имате МС, не значи, че не може да помагате. Може да окажете подкрепа на партньорката си, като присъствате на прегледите по време на бременността.
Помагате при вземането на решение относно раждането. Водите здравословен начин на живот. Търпеливи сте към промените, които се случват. Помагате с къщната работа, когато е възможно. Обичайно МС не оказва влияние върху самото раждане. Ако не усещате контракции, може да имате нужда от допълнителна помощ или от раждане чрез цезарово сечение. Лекуващият лекар ще ви посъветва кое е най-добре за вас. В зависимост от вашата МС, може да се вземат болкоуспокояващи по време на раждането. Епидуралната анестезия, често използвана по време на раждане, може да се използва и при родилки с МС. Ако вашата партньорка ражда, това, че имате МС, не трябва да ви спре от участие в процеса. Може да помогнете, като направите заедно план за раждането и всичко около него. Посещавате заедно училище за бременни. Подкрепяте емоционално партньорката си. Може да прережете пъпната връв. След като родят, някои жени с МС могат да изпитат зачестяване на пристъпите. Проучване показва, че през първите 3 месеца след раждане честотата на пристъпите може да се увеличи до 2 пъти над нивото преди бременността. Но в рамките на година честотата на пристъпите се връща до нивата от преди бременността. Няма точно време, в което трябва да започне отново лечение. Някои жени избират или се нуждаят от лечение незабавно след раждането. Други предпочитат това да стане след като приключат с кърменето. Обсъдете това с вашия лекар. Ако вашата партньорка е родила, може да се чувствате несигурен в подкрепата, която може да й предоставите. Не се притеснявайте, нормално е да имате периоди, в които да се чувствате по-изтощен и не може да помагате. Бъдете реалист с какво можете да помогнете и молете за помощ близките ви при нужда. Помнете, независимо как прекарвате времето със семейството си, най-важна е взаимната грижа и любов. Говорете и слушвайте партньора си. Говорете и с близките си. За да се подготвите за новороденото, планирайте отрано. Ако изпитвате умора, променете интериора си така, че да се придвижвате по-лесно. Често хората, които скоро са станали родители, се чувстват потиснати или притеснени. Ако това състояние продължи по-дълго, потърсете помощ при първа възможност. Първите дни с дете у дома може да доведат до нови предизвикателства. Ето някои съвети за вас. Фокусирайте се върху здравето си и се отдайте на връзката между вас и вашето бебе. Не се срамувайте да поискате помощ. Не се сравнявайте с другите родители. Съобразете времето си с вашите симптоми. Ако вече имате деца, поговорете с тях за вашата МС. Вашият партньор, семейство и приятели могат да ви помогнат и подкрепят, когато имате нужда. Но помощ може да получите и от общо практикуващите лекари, акушерка, гинеколог, уролог или сексолог.